приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Витамин World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Днес искам да ви запозная с едни верижно разколени миксери на фирмата Everbuild. Криосел на фирмата Everbuild. Това са едни верижно разколени миксери, които, както вие знаете, са изключително важни за хората, които искат да имат по-едра и по-твърда мускулатура, за хората, които искат да бъдат добре възстановени и не на последно място, за тези, които искат да изгубят така неприятните мазнинки. Everbuild, аминокиселите на фирмата Everbuild са интересни с това, че са в съотношение 8 към 1 към 1 в полза на аминокиселината левцин. Естествено, което е най-важният фактор в от тези три незаменими аминокиселини. На 16 грама от този продукт получавате 7 грама верижно разколени аминокиселини в съотношение 8 към 1 към 1, глутамин 3,5 грама, извинявайте, чета ги, защото нямах време да си подготвя да ги запомня, таурин 2 грама и цитрулин малат 2 грама на доза от този аминокиселинен профил. Но да не пропускаме и електролитите, които са добавени. Те са 500 мг електролити на всяка доза, които са абсолютно достатъчни, за да запълнят изразходените електролити по време на аеробна работа, когато се потите, разбира се, нали, с пота се изхвърлят доста от тези вещества. Как да употребяваме аминокиселините на Everbuild Криосел? Разбира се, преди спорт и след спорт. Но добре би било да употребявате този аминокиселен профил по време на спорт. Според мен тогава ще имате най-голям смисъл от тях. По време на този катаболен процес, тежката физическа работа или тренировката, тогава загубата на аминокиселен профил не е голяма и за мен лично тогава би трябвало да бъде подпомагани тогава най-много анаболните процеси. Разбира се, и след тежка физическа работа. В общи линии, 16 грама от този продукт разтворете в половин литър вода и пийте по време на тежка физическа работа. Мисля, че тогава ще бъдат те най-полезни за вас. Нека да не пропускаме факта, че в доза получавате 2 грама цитрулин малат. Вещество. А знаете ли, че цитрулин малат се съдържа най-много в динета? И тези, които хапват повече дина на есен, имат повече възможности да извършат повече физическа работа. 2 грама цитрулин малат на доза, което повишава нивата на клетъчната енергия и може да свършите малко повече работа в залата или на ринга или въобще с спорта, който се занимавате. Още веднъж Everbuild Криосел на фирмата Everbuild, извинявайте.